tip of my toes. Искаме да споделим с вас едно прекрасно свидетелство, брати и сестри. Преди един месец тази прекрасна жена беше тук в Света Марина за изследване на тумор на щитовидната жлеза. Да, на щитовидната жлеза. И ние искахме да се помолим, като вярвахме, че Господ Исус Христос е по-велик и е победител на всякакъв тумор и всякаква болест. И положихме ръка, като и обещахме, че Господ ще я изцели. И сега тя е тук, здрава, и иска да разкаже за победата на Исус над рака, че Неговото име е по-велико над всяко друго име, над името на рака и на всяка друга болест. И сега тя ще свидетелства пред вас, казва се Желязка от село Ветово, Русенско. И сме много насърчени, брати и сестри, в това велико дело. Слава на Тебе, разкажи, Господи Исусе. Преди един месец ми открихме, Господи, за трахеята, голяма киста, 8 см, която ми се иска да кажа, че е лоша болест. Обаче, слава на Господа, дойдох тук и Господ така направи, че тази киста беше направена с пункция, с инжекция, без оперативно. И слава на Бога, сега контролен преглед, нямам нищо, нямам тази лоша болест, която аз се излекувах. Слава на Тебе, Господи Исусе, благодари Ти, Татко Небесно. Сега сподели за пред комисията, когато си се явила и какво Господ ти е казал преди да влезеш пред лекарите. Да, дойдох на комисия, бях в болницата и Господ отвътре ми шепна тази думичка. Довери се и аз изцяло се доверих на Господ Исус. Благодаря Ти, Господи Исус. И Бог я изцели напълно. Татко. Слава. Вижте, слава какво, на Тебе, Господи. Да, какво слава. Лечение, каква светлина стори в очите и това е победата на Исус. Слава на Господа.